преустановяват временно зелените коридори заради липса на ваксини. Образно казано, ние се надбягваме с вируса и ще видим кой ще финишира пръв. 14-годишно момче е в болница в Пазарджик, след като е било намушкано с джобен нож от свой приятел. Какво е провокирало агресията? Детето пристигна при нас в тежко състояние, с дихателна недостатъчност. НАСА разпространи първа 360-градусова панорамна снимка на червената планета. Има ли следи от живот на Марс? Добър ден, това са обедните новини по света и у нас. Спират зелените коридори заради липса на ваксини. AstraZeneca не е спазила ангажимента си да достави обещаните количества ваксини за месец февруари. Това заяви здравният министър Костадин Ангелов на редовния брифинг на Националния оперативен щаб. Вчера стана ясно, че министерството е изпратило писмо до фирмата, в което настоява забавените доставки да се осъществят. Повече ще разберем сега от Майя Димитрова. Добър ден! Здравейте! Остра реакция на страната ни след поредно забавяне на доставките на оксфордската ваксина. Като неприятна изненада определи министърът решението на фирмата. До края на месеца трябваше да получим над 140 000 дози. Вместо това ще пристигнат евентуално малко над 50 000. Тази сутрин всъщност пристигнаха и 12 000 дози от ваксината на Модерна, което малко ще облегчи ситуацията. Те веднага са разпределени към пунктове в страната. Другата новина обаче от днес е, че временно спират зелените коридори заради липсата на ваксини. Наша проверка още вчера установи, че някои от големите столични пунктове, в които се извършваше така наречената масова имунизация, не работеха. Днес това обявиха и от Военно-медицинска академия, и от окръжна болница. Както вчера стана ясно, на 1 март отварят ресторантите и заведенията, както бе планирано, тъй като за последните две седмици заболеваемостта е под 200 души на 100 000. Това бе обещанието и на министъра. За последните 7 дни обаче тази заболеваемост вече е 256 на 100 000. Това е уточнението, което направи генерал Мутафчиев и тенденцията е към нарастване, но повече в репортажа на Цанка Николова. Надбягване с вируса. Така здравният министър определи ситуацията в момента. И на този фон той обяви за поредната неспазена уговорка от фирмата, която трябваше да достави оксфордската ваксина. Уважаеми представители на AstraZeneca, нека да съм пределно ясен. Нито имаме нужда от вашата учтивост и вежливост. Имаме нужда от ваксини. Ако във вашият корпоративен свят това е допустимо, на полето на медицината, на което ние воюваме, има само черно и бяло. Хората са или здрави, или са болни, или са живи, или са умрели. Нямаме нужда от подобен тип учтивости. На 15 февруари бяхме информирани, че до края на месец февруари България предстои да получи две доставки съответно от 87 000 и 54 000 дози. Всъщност разбираме, че в страната ни няма да постъпи нито една от тези доставки. Описаните по-горе факти доказват, че AstraZeneca няма да изпълни ангажимента си за доставка на 142 437 000 дози до края на февруари. Нещо повече, вчера с изненада научихме, че на 1 март България евентуално ще получи 52 800 дози, а не очакваните 142 437 000 ваксини.
Въпреки забавянето на доставката, Ангелов увери, че няма основания за притеснение за хората, които вече са с поставена първа доза на AstraZeneca. Те ще получат и втората си доза от ваксината. Поради изчерпване на ваксините във вакцинационните центрове, зелените коридори в болниците временно се преустановяват. Към днешна дата има налични около 39 000 дози на AstraZeneca, около 30 000 са наличните ваксини на Pfizer, 12 000 на Moderna от днес. Ако ваксините дойдат и това количество, което очакваме да дойде 52 000, дойдат в събота, те ще бъдат разпределени веднага да стигнат максимално бързо до вакцинационните центрове. Поели сме ангажимент към общо практикуващите лекари да те да получат 50% от тази доставка. У нас се наблюдава ясна и отчетлива тенденция за увеличаване броя на вакцинираните. За последното денонощие те са над 20 000. Паралелно с това обаче има и тенденция за увеличаване на случаите на новозаболелите за последните 3 дни. 14-дневната заболяемост продължава да показва ръст и той продължава да бъде за сега в нисък темп, като положителното е, че поне за сега смъртността не следва този ход, а задържа едно постоянно ниво на цифрите и по-скоро сме в плато в това отношение. Към момента има няколко болници, които са запълнили капацитета си на 20%. Това са първите лечебни заведения, които започнаха да лекуват пациенти с коронавирус. По-рано днес премиерът Бойко Борисов заяви, че ще постави въпроса с забавените доставки на ваксините пред Европейския съвет, но да чуем повече. Когато трябваше да даваме милионите, ние ги давахме точно по разписание на минутата. А сега, когато трябва най-големите компании да си спазват договорите, се мотаят и по този начин поставят под риск вакцинационните ни планове. До вечера ще го поставят това вече за пореден път. Напомням, че договорите се изготвяха, преговорите се водиха изцяло и само и лично от Европейската комисия. Готов съм и самолета да изпращаме да идват със студен за по-рано. С колегите разговаряхме и аз мисля, че и външните министри могат да се включат в това. Тези, които са вакцинирани хора в Европа, тези, които имат антитела и могат да бъдат удостоверени, да се направи един електронен паспорт или зелен електронен коридор за тези, които са преболедували, тези, които са с антитела или с документа, че са вакцинирани с приятите от Европейската комисия вакцини, да не се налага да им се правят PCR-и, карантини, да им се слагат. 1733 са новите случаи за последното денонощие при направени малко над 12 000 проби. Процентът на положителните тестове е малко над 14, доста висок процент. Излекуваните са 505, починалите 48. Положителните PCR тестове за изминалото денонощие са 1021, а антигенните тестове са 712. Поставените дози с ваксина за последните 24 часа са над 20 000. Майя Димитрова, благодаря ти. Лидерите на държавите от Европейския съюз ще заседават днес и утре виртуално. Темите са свързани с процеса на вакцинация в държавите членки, справянето с новите варианти на вируса и ограничителните мерки в борбата с пандемията. Очаква се да дискутират и въвеждането на единен имунизационен сертификат в Евросъюза. Евродепутати настояват сертификата да обхваща само ваксините, одобрени от Европейската агенция по лекарствата. Същевременно днес две комисии в Европейския парламент организират публично изслушване на изпълнителните директори на големите фармацевтични компании, производители на ваксини, сред които AstraZeneca, Pfizer, Moderna и Johnson & Johnson. Болени дни преди отварянето на заведенията у нас, стотици обяви за набиране на персонал. В Пловдив, например, най-търсени са готвачите, защото голяма част от тях са започнали да работят другаде, за да преживеят 6-месечния локдаун. Има ли кой да обслужва клиентите по темата работи? Нели Ангелова, добър ден!
Здравейте! Освен да подготви обектите за отваряне, пред бранша стои още едно предизвикателство – да намери кой да работи в тези заведения. Над 35 000 души и доквалифициран персонал трайно са напуснали сектора. Данните са на Министерството на труда и социалната политика. Готвачи, сервитьори и бармани масово са се насочили към индустрията, строителството и дори транспорта. В сектора смятат, че могат да върнат отново кадрите, като предложат сигурност и добро заплащане. А за летния сезон, вероятно, ще се търсят работници от други страни. Ето и подробностите. През последните 3 години Йордан е работил като готвач. След първото затваряне на заведенията става служител в фитнес. А негови колеги са започнали в строителството, в транспорта или в големи предприятия. В момента среща десетки обяви за работа в кухня, но не смята да кандидатства. Аз лично съм ги преглеждал доста от тях. Поне по моя преценка е за в рамките на няколко месеца. Не е нещо сигурно. Йордан очаква и драстично по-ниски заплати в бранша, докато бизнесът си стъпи на краката. Те няма да работят на пълния си капацитет, което означава, че хората ще стартират в пъти по-малко месечно заплащане и в по-малък състав. В това заведение ще търсят още 2 готвачи и веднага щом отворят. Имайки предвид, че, например, едно голямо предприятие дава 5-дневна работна седмица през деня и един ниско квалифициран готвач, той взима такава сума, която може да взима в същия завод. Защо трябва да работи като готвач? Той си прави сметката, че там ще е по-подсигурен. Ще е целогодишно. От браншовата организация и ресорното министерство имат резервен вариант – да внасят работници от чужбина. Ние реално, за да стигнем някакви норми на обслужване, качество, нали, в обслужването, тези 35 000 човека ние трябва да ги набавим от някъде и лека по лека да си ги върнем. В бранша са категорични, че за да си върнат персонала ще предложат добри заплати, защото ако се въведе почасово заплащане, това също може да откаже кадрите. 14-годишно момче е в болница в Пазарджик, след като било намушкано с джобен нож от свой приятел. Инцидентът е от квартал Луковица в град Пещера. По разказа на роднина на пострадалото момче, детето било приятел със своя нападател. Дори в деня на инцидента били заедно. Дошъл тук от дома, ева да си разкарвам, вика някъде, го прегърна и го ударил. Иначе така не можал да го пребия мъжката, разбираш ли? И ние като се учихме, направо шок стана. Снощи, знаеш какво ми казаха там на Пазарджик болница? Вика до сутринта дали ще излязни. Според момчето от квартала, до инцидента се стигнало заради момиче. Да, знам, че вчера за няколко момиче или не знам си какво е станало въпроса, почнали се да се карат и то взимал ножа. Скарал си го от къде, не знам си. Скарал и го е мушнал на момченцето. Детето е постъпило в болницата в Пазарджик с прободна рана в областта на шията, с травматични наранявания и пневмоторакс. Детето пристигна при нас в тежко състояние, с дихателна недостатъчност. Бяха направени необходимите изследвания и спешна оперативна намеса от наша страна. За щастие операцията минава успешно. Все още е на аспирационен, постоянен аспирационен дрен, с цел да се разгъне белия дроб в лявата гръдна половина, където е нараняването, да се стигне до херметизиране. Детето вече е извън опасност за живота. Очакванията на лекарите са до седмица то да бъде изписано за домашно лечение. Нападателят е на 16 години, той е задържан от полицията в Пещера. С него работи служител от детска педагогическа стая. За случая уведомена и прокуратурата. Монтираните след 25 октомври 2020 година нови измервателни уреди за парно, студена и топла вода трябва да имат функция за дистанционно отчитане. Всички нови сгради и тези, които им предстои обновяване, задължително ще се проектират с близко до нулевото потребление на енергия. Това реши парламентът, приемайки на второ четене промени в Закона за енергийната ефективност. Повече подробности ще разберем сега от Николай Минков. Добър ден! Добър ден, Руване. Директно към закона. Крайният срок за монтиране на дистанционни измервателни уреди 2027 година. Всички сгради, които ще се строят през тази година в бъдеще или предстои тяхното енергийно обновяване, задължително трябва да се проектират с нулево енергийно потребление. Част от закона за енергийната ефективност бе и стратегията за обновяване на сградният фонд. Тя предвижда до 2050 година 60% от жилищните сгради и 17% от обществените и публични сгради да бъдат енергийно обновени. Социалистите обвиниха управляващите, че прехвърлят цялата тежест за енергийната ефективност върху домакинствата и върху
върху частните компании, без да поемат конкретни ангажименти за реновирането на публичните и държавни сгради. За целта от БСП предложиха минимум 5% от разгърнатата площ на публичните държавни сгради да бъде реновирана. Това да бъде ангажимент на съответните министерства и държавни учреждения. За целта те да изготвят планове, да посочат нужното финансиране и да го представят в Министерството на финансите за одобрение и вкарване в техните годишни планове. Управляващите не се съгласиха. Вижте част от дебата. Няма как да подкрепяме една политика на държавата, която е едностранна, която не е балансирана, която не е свързана с това тя да изпълнява собствените си ангажименти. Разбираме, че законопроектът е важен, разбираме, че се намираме в наказателна процедура и това е единствената причина, която ни кара да гласуваме само въздържал се, а не да се възпротивим на цялата философия, тъй като, пак казвам, не може държавата да бъде мащеха за частния сектор и да не предприема никакви ангажименти по отношение на собствените си задължения. Благодаря ви. Господин Арменков, аз разбирам логиката на вашето предложение, но искам да стане ясно на колегите, че в закона ясно е разписано ангажимента както на общините, така и на държавата и на държавните предприятия за поемането на ангажиментите и покриването на критериите по енергийната ефективност, както и разчети в бюджетите на съответните организации за покриването на тези критерии. По-рано днес, без дебат, Народното събрание прие отчета за дейността на Комисията за отнемане на незаконно придобитото имущество. От него стана ясно, че през 2020 година са внесени искове за над 3,5 милиарда лева незаконно придобито имущество. Работата на Народното събрание продължава с изслушване на вицепремиера Томислав Дончев за плана за възстановяване и развитие на България. Благодаря ти, Николай Миков, с новините от парламента. 105 представители на гражданите ще бъдат част от листите на ВМРО на предстоящите парламентарни избори, като 8 от водачите на листи също ще бъдат от гражданската квота. Сред тях са икономисти, експерти по сигурността, общински съветници, бизнесмени. Лидерът на партията Красимир Каракачанов заяви, че във ВМРО винаги са толерирали преференциалното гласуване. ВМРО не води мръсна кампания и не води компроматна кампания. Разбира се, не остава длъжна на никой, който се опита да използва така срещу нас. Нашата кампания ще бъде позитивна на базата на това какво сме направили и какво трябва да се прави за България. Битката няма да е лека, но съм убеден, че за пореден път ние ще се справим по най-добрия възможен начин. Не в името на това да се реализира някой за някакъв, а в името на това да продължи един курс на политика, който ще бъде спирачка за безхарактерните политици, които са готови да отстъпват от нашите национални интереси. Родители от Варна сигнализираха, че деца с синдром на Даун масово получават по-малък процент при оценката на здравословното им състояние от ТЕЛК. Така, те губят финансовата подкрепа от държавата и правото на чужда помощ, което ги лишава от личен асистент. Повече за проблема разказваме в следващия репортаж. 14-годишната Валентина е едно от децата с Даун във Варна. Освен генетичната аномалия, детето има и много съпътстващи заболявания. Четворен вроден порок на сърцето, тетралогия на Фалон, хипотиреоидизъм и нистагма астрабизма и зрителната острота, която е влошена. Преди 3 години експертната лекарска комисия във Варна дава на Валя 76% инвалидност. Въпреки че състоянието й се влошава, преди месец процентът бил намален на 60%. След като законът го позволява, значи еднаква е вината и на комисията, и на нормативната база. Освен със синдром на Даун, Сиркан Бозаджи има и сърдечна малформация. Ами ние минахме ТЕЛК предния месец и ни свалиха процентите. От 92 на 80% без чужда помощ. За да се развиват децата с Даун, трябва да работят с логопед, рехабилитатор и психолог. Това обаче е скъпо и малко родители могат да си го позволят. Фондация «Живот със синдром на Даун» поде инициатива за промяна на наредбата за медицинската експертиза, според която след навършване на 3 годишна възраст, процентът инвалидност на децата автоматично пада от 50 на 30. Тези деца са лишени от всякакъв вид подкрепа, финансова, терапии и всъщност тези 30% не означават абсолютно нищо. От Министерството на здравеопазването заявиха, че промяна на наредбата ще има. Проектът предвижда възрастовото разграничаване в степента на увреждане на хората с генетични аномалии да отпадне. Новата наредба ще бъде публикувана за обществено обсъждане в сайта на Здравното министерство.
Оптимистични данни за ефекта от ваксината срещу COVID-19. Изследване посочва, че според първоначалните данни за реално приложение на ваксината на Pfizer, то тя има 94% ефективност срещу симптомите на заразата и потенциалното заболяване. Проучването е направено на база на масовата имунизация в Израел, където вече над 40% от населението е вакцинирано. Първите стъпки на ваксината на Pfizer за сега са успешни. Според проучване, направено сред 600 000 вакцинирани с препарата по света, ваксината е ефективна в 94% от случаите, при това още при първа доза. 92% от имунизираните с две дози не са се заразили. Същото важи и за 62% от получилите една инжекция. Между 2 и 3 седмици след първата ваксина, вероятността потенциално заразяване да има фатални последствия намалява с 72%. Очаквахме данните от клиничните изпитания да са по-добри от реалността, но се оказа, че ваксината е точно толкова ефикасна на практика, колкото и по време на изпитанията. Препаратът на Pfizer е дал еднакво добри резултати сред гражданите на Израел от различни възрасти, включително при хора над 70 години. Проучването дава надежда и че само с една доза хората ще могат да бъдат предпазени от заразата. Великобритания вече реши да въведе 12-седмична пауза между първата и втората ваксина. Франция също прилага подобна мярка заради забавените доставки. Въпреки положителните резултати в Израел, все още е твърде рано да се твърди, че пандемията е останала в миналото. Когато има безопасна ваксина, която може да бъде използвана и при по-млади хора, едва тогава ще можем да говорим за стаден имунитет и за край на пандемията. Властите в Израел вече отмениха третото пълно затваряне в страната, а вакцинираните хора получиха специални привилегии, сред които правото да пътуват и да посещават концерти. Генералният секретар на ООН Антониос Гутериш официално е номиниран за втори мандат начало на организацията. 71-годишният португалец зае поста през 2017 година, а мандатът му изтича в края на тази година. Междувременно Гана стана първата държава, получила ваксини в рамките на съвместната програма на ООН и Световната здравна организация за безплатно разпространение на имунизациите. Пратката от 600 000 дози е с ваксината на AstraZeneca. Целта е страната да получи близо 2 милиона и 500 000 дози. Австралия прие първия в света закон, който ще задължи високотехнологичните гиганти като Facebook и Google да плащат за новинарско съдържание. Документът беше прият след седмици на остри спорове между Камбера и хай-тек компаниите. Facebook дори спря да показва новини за потребителите в Австралия. Кодексът обаче е прият с няколко ключови поправки. В крайна сметка Facebook и Google не попадат под неговата юрисдикция, но се задължават да плащат на австралийските медийни компании за съдържанието, което те произвеждат. И отново у нас от 13 до 15 часа напълно ще бъде ограничено движението и в двете посоки в участъка от 1 до 15 км на главен път Калотина София, поради извършване на взривни работи във връзка с модернизация на пътя. Ексцентрична скулптура, която беше поставена край пристанището в Бургас в зоната за обществен достъп, предизвика сериозен дебат сред бургазлии. Постаментът на Боян Мага, който е изобразен като човек-вълк, смути творци, общественици и граждани. 4-метровата статуя на Боян Мага е издигната край морската гара в Бургас. Скулптурата, окована във вериги, привлича погледите на минувачите, които трудно си обясняват какво точно е изобразено. Много ми е странно, не мога да разбера. От едната страна е някаква глава, от другата страна човек. Струва ми се странно определено. Същество митологично ли, историческо ли, не го познаваме. Освен екстравагантната визия на скулптурата, бургазлии се опасяват, че на нея са изобразени ето тези символи, които наподобяват масонски знаци. Скулптурата е добра. Само не ми харесва, че във връзка с мормончета и масончета. Бургас нито е масонски, нито е мормонски град. Според автора на скулптурата обаче, в нея няма провокация. Идеята е била подарък към бургазлии. Скулптурата е свободна работа, авторска, дарение на града. Не съм си го измислил. Така е написано, Луи Прант го е обрисувал по този начин. Що да е провокация? Това е една историческа личност, наш принц. Много, в смисъл, той е бил най-известният човек в трите империи в 10 век. Според историка и художник Митко Иванов, Боян Мага е по-скоро литературен герой. Със сигурност в 10 век, по времето на цар Петър, живее
съществува неговият брат Баян, наклонена черта Вениамин, едно и също лице. И така, доколкото разбирам, литературната традиция се закача, в кавички разбира се, към тази реално съществуваща личност, добавяйки безброй много вече литературни интерпретации. Не мисля, че подобен символ може да се постави там, особено примерно без мнението на Художествената академия. Оказва се обаче, че скулптурата попада на територията на пристанищна инфраструктура. Оттам обяснява, че авторът има тяхното разрешение и неведнъж са одобрявали нестандартни произведения на изкуството. И поглед към Марс. НАСА разпространи първа 360 градусова панорамна снимка на червената планета. Кадрите са изпратени от роувъра Perseverance в третия ден от мисията му там. Апаратът е заснел 142 кадра от Марс, а екип на Земята е напаснал изображенията. Мисията на НАСА трябва да даде отговор на въпроса има ли следи от живот на Марс. Проучва се и геологията на планетата, както и климатичните условия. Това ще бъде първата космическа мисия, която ще донесе на Земята частици от Марс, които ще бъдат изследвани. И сега към времето у нас. Вчера беше почти лято. До кога ще бъде така? В студиото е вече Ева Кикерезова. Здравей! Здравейте! Да, така е. По-топло от обичайното е и навсякъде на Балканите, както и в южната половина от Европа. Причината – мощен пренос на по-топъл въздух от Африка, с който се пренасят и прахови частици, които вече достигнаха южните части на континента, включително и нашата страна. Концентрацията на сахарски прах в атмосферата у нас ще има до събота, когато ще започне промяна във времето. А подробностите, разбира се, след малко в прогнозата. Благодаря ти и гледайте прогнозата за времето веднага след новините. Още актуална информация ще намерите в сайта ни bnetnews.bg, както и в мобилното ни приложение. Приятен следобед!